след следващото видео ще играем в Bloodbusters. Много хора казват, че е много тежка играта, но аз не смятам точно така, смятам, че е обратното. За спринта. Ще беше така пускам тук. Този не ме сега да се бия. Просто в такова положение. Това ще ми става много. Пишете, ако играете с Bloodbusters, вие ползвате ли сте? На мен доста ми трябва някаква. Не знам как тази ситуация. Аз бях спрял за доста време. Защо бях не знам, че могат да ме убият. Ако чуете дома си има ремонт и гледам телевизия и Боби, който ще излизаме днес. Ако гледаш новия клип, няма хора не се занимавам. Хора, знаете, ако искате да не видите аз и Боби на живо, можете да дойдете на едно футболно игрище до стая Lidl, като там стая Lidl, като влезете паркинга и продължавате напред. И там има една пешеходна пътека, некъде се излиза, там когато спрете, пресичате и... Извинете, чакайте малко. Завивате надясно и продължавате точно направо и ще видите едно футболно игрище. Затова, който иска да ни види на живо, там сме. Не сега. По-късно. Ще отидем, защото сега ако отидем... Доста време ми се пада един герой, който ми трябва. Що е много силен. Но на мен не ми го дава. Дай ми демидж. Перфектно. Опа, убиха ме, изнасилиха ме. Бягай, преди да са ми насилили там. Така. Damn, stinks. One stinks. 5 stinks. Что мне дано, чуть-чуть. Да. Майната на паса 21 лева. Как ти? Всяка игра хора си игра, че е много краде. Ама всяка. Fortnite 15 лева за 1000 рибъкс. 1000 рибъкс от сайт си взех за 4 лева.
Бе... Не питайте, аз то почвам също да ги... Вие сами ще разберете. Би трябвало, ако играете с Codebusters. Демич, искам да миря. Добре, перфектно ми го даде тук. Код. Така ще... Не ми дава това, което искам. Що така? Трябва ми... Тъптя. От. Не. Даде ключ. Минах през ключи. What? Бъгна. О, не. Не, бабеяна, не, бе. Стига ще ме били, бе. Не ми мега шеле да й напада мама ми, месамо. Мама ми, месамо. Въобще таква музика слушате. Ще правя видео с нея. Без мазна. И без глупости. Защото ще ми се каят. Не, стига, че защо ми са на едно... Защо всичко ми е на едно, бе? Защо всички херои са ми на едно кръв? Леле. Аз този танк не мога... Охо. Тя ще ги убия. Трябва ми. Джеси. Сайла танкоман. Танкичмен. Отко. What? Не, стига, човече. Що всички ме не бият? Айде съм малко. Айде, стъкнаха се. Стъкнах се в този. Той в началото се стъкна доста лошо. Значи, много лошо се стъкна бърто. Началото обаче. Охо, вземе. Кой че ги дава? Защо? Тези танкове, не. Стига бе, човече. Що ме бият всички мен? Точно мен... Що, човек? What? Човече, за всички ме спевайха. Сега ако стане на 10-то, не знам. То ще има ли 10-ти? Так стяха да ме убият, бе, човек. Добре, хора, това ще бъде всичко от мен. И оставете лайк, абонирайте се и гивой на 50, на 15 и на 500 абоната. На Fortnite правим също гивой на 500 абоната. Зато към банката правим 1000 V-Bucks giveaway. И хора, това е всичко от нас. Чао. Чао.
Моля ви се, ако искате на 100 абоната, на 500, на 100 абоната, казах ви скина на Леон. Ако го искате, вие сте. И чао, това е всичко от мен. Лайк, абонирайте се и чао.